О, да. Търново в тялото си прелес. Утре стартирам на 32 км дистанция на Търново утре. Плана е да го бягам бързо. Не знам колко ще е състезателно, просто защото сега бях на Белмекен и тялото ми е изморено. Ама важното е да се прави кефа. Ето ви стартер пакет. В него има девин вода. Има също така девин вода. Има и девин вода. И стартов номер. Доста пълноценен стартов пакет. Аз съм много доволен. Понеже съм хидратиран за старта. Трасето Тръгоцентъра минава през Царевец. След това някъде натам, връщаме се. Карат тук и реално тук минава всъщност. От тук спускаме и слизам пак на центъра. Така че да, ще е много гадно, ще е много дълго, ще боли и ще е много весело. Състезанието не е почнало. Вече се изгубих. Добро начало! Добро начало! Опитах се да стигна до Царевец, а пък не съм на Царевец. И не знам кога ще съм на Царевец. Дано е преди полунощ. И клетката не е хич лоша. Търново вече е деня на старта. Има около 40 минути. Уж нямах големи очаквания и надежди, ама адреналина почна въпреки това. Иначе да, не съм тръгнал за някакво време и ще забавляваме. Таки другите машини. Още 12 минути до старта. Сгръвката тече в пълна сила. Време да се бутам. Не знам как ще стигна отпред, ама трябва да идва отпред. 30 секунди до старта, 20. Готови ли сте? Пак ли сте? 5, 4, 3, 2, 1, старт! Блядь, почна! Един сравнително идеален бавен старт. Оп, извиняй. Какво съм ти си? Ами, после за Инстаграма, за феновете и фенките. Тримата човека от семейството ми. Ей, там че има. Поговорихме с Попа и Царя. Сега отиваме с премешките. Даже съм косили къв лукс.
Томас, не знам как е здрав. За да чуем 10 милиона диви прасети до него. Си. Викат се те по-нисък пулс. И аз го на нулата. Има една добра новина, една много добра новина. Добрата новина е, че още не съм фалирал, за разлика от миналата година. Лошата новина е, така де, още по-добрата новина е, че се очертава да има много кава. I'm here with the legend, Olivier Moral. Hi, hi. Trying to survive. He told me, oh, I'm gonna take it light. I'm on the 50, and then he pops up right behind me. So that's his light. Не е много яко, че трябва да гледам нагоре, че да видите пред мен. Гледам да не прекарам с темпото. И сега добре. Някъде тук е първи пункт. И си хвърлям всички бокуци. И продължаваме. Единствен покук да е, че продължиш с вас. Първи пункт. Накрая съм. Мерси. Само. Да. Минут цели. Мерси. С това бягаме на игра баскетбол. На кошче не мога целя. Километър 9600. Колко гордо, може би малко по-малко от километър от първия пункт. Искам да правя на включване, докато още се паза. Те видеа, идеята ми да каза на хората, които ги гледат, да видят горе-долу какво представлява, защото нали, не съм от най-бързите, но все пак бягам сравнително добре, колкото егоистично да звучи, да го казвам сам. И ако някой ме интересува, просто да може да види през какво аз минавам. И по същата тема, днес не планирах да правя видео, защото чисто и просто конкуренцията е зверска и прецених, че повечето хора не им се гледа това. Повечето хора им се гледа първо място, второ място, топ 5. И днес най-вероятно няма да е така. И с това иска да снима, просто защото реших, че ще стане прекалено досадно. Идеята на видеото е да е интересно. Пък за какво откачвам видео, което няма да е интересно. Ама и тук специално благодарности, той си знае кой е човека, който ми каза: човек, снимай видео, искам да видим пътя. Така че мерси, означава много за мен и надявам се да е интересно. Значи бягам си, всичко е топ. Бам! Какво става? Тъпото гелче. Уж го изпих цялото. А явно не съм. И се разтекла брутално в колана. Но ще го оставя да се правя. Това вече се разтекла. Тук стигна пункте. Там ще го хвървам. Той дизайн на опаковките не е много гучи. Тук има малко камъчета. Малко дигна пулса. Е брутално яко.
Миналата година бях брутално фалирал и не беше брутално яко. Сега съм супер. Всеки момент си във втори пункт. 15 км и половина съм някъде. Точно толкова. О, да. Вкусно. Супер. Поне те маратонки са ми черни вече, така че по-черни няма стават. Хвърлям тук, мерси. Мерси. О, да. Това пункт. Ноги. Сигурно вас. Уу! Иначе гева се беше да изпразни, да. Само ще в гащите ми. Колкото излезе звучи. О, да! Красивичко. Ще ми направо. Мерси, мерси. Погледка само. Красота. Пункт май 3, 20 км. Хвърлям, много благодаря. Можете да пуснете любимите си песни, избрани для... Асфалт. Ужас. Това чухте ли го? Стефан ще финишира вече. Ужас. Това е на 20 става все пак. Ужас. 22 км. Пулсът се повишава. Играта загребява. 10 км до финала. И не. Обещавам, че не против мисля е гел. Не повечето. Надявам се. Колкото и да ми изваля баланс, тук-там на спускане от камерата, гледам да снимам. Иначе на миналото изкачване стичам, един човек ми дава път и вика: "О, ти си малкият тигър, давай, давай!" Супер много мотивира. Много гачи така. Лошо, лошо. Те камъни хлъзгат. Мале, тук ако не пада. Топ. Последен пункт. На километър 26-500. И сега асфалт. Яко асфалт. Добре да излъгнах. Не беше толкова асфалт. Опа! Аз мисля, че чак до долу асфалта, но явно не. Ей, това е. Уу! Километър 27 и 5. Още 4 км и половина до финала. На ръкобирчи. Малко попрекалих с въглехидратите. Всичко изкарах. Всичко. Стана от тазата. Като блокировка. Ужас.
Минало 2-3 км до финала. Няма за кога. 2 км провели. И от шибата почва. Не може да надолу. Ужас. Ага. Ужас. Последно. Последно спускане. Давай. В детския дуатлон. Това е двурфинал. Дамян Шенца сценарио. Това е топ 3 на детския дуатлон при младите. Двойка хора пристигна финал. Доста часове след финала. Мисля, че тук е добро място за край на тази гледка. Много съм доволен. Не се раздадох на макс, просто защото така си бях решил от старта. Много съм доволен от времето. Много балансирано го направих, нямах такива скокове на пулса, което за първи път не случва, така че тя беше един голям тест. Експериментирах с 90 грам въглехидрат, което явно ще трябва повече тренировки на организма, защото ги повърнах. Да, цяло. Много съм доволен от цялото събитие. Всичко беше прекрасно. И мисля, че тук е един добър край. Да, готина гледка. Чао и до нови срещи!